Това видео достига до вас с помощта на G-Rix, геймърските конфигурации от Desktop.bg. Колко са, бъде вече с диаманти, човек? Значи до диаманти не след зомбите, до утре може да спим тук. Леле, за ти така бафа гала, помощ, помощ! Помощ! Силвърфиш ще се размножават, бе! Кой е тяната, мама? Сигурно са 15 нива, не сме 11. Да, ле. Не. Ми да, още 4 за някакво за 3 брони. И, и последното удар. Леха да измират. Дай ли шапнен с 2 меч? Което е... It's something. Кво даде? Дали шапнен с 2 меч не даде? Шапнен с 1. Вау. Оооо, зомби пикмени! Зомби пикмени, брат! Кво ме бие, бе? Какво бия, бе, брат? Какво бия, петля? Е, пигмените са изи. На 3 сърца, кой изи, бе? На 2 сърца съм. Е, бягай, бе! Цялата армия ма гони, брат! Те пигмените изи, бе! Мен по мен никой не би. Те изи пигмене. Еми, да. Човек, това е брутален масак. Ре! Е, какво изи? Размазахме, човек. Бе, колко сме добри. Не е верно. Номер 1. Виж до къде са навърнали назад да бягаме. Не, истина. Искаш и ябълк. Имам една. Пошен. Всякато напусни с такива пикмени, които са с дрехи, ще виж какво ще стане. Няма нищо да стане. Не сме много добре. Не, аз. Чакай. Аз ти казах зомбите, че ще бъда с диамантен брой. Бой. Бой. Аз ям ноча по-обседня. Бик ми стаке. Аре. Абе, те ми правят супер много демидж, а защо не им правят толкова много демидж? Те, да, правят доста. Аз писах ноча по-ша да умра, бях на пълни сърце. Не трябва да умрем. Добре, разцепихме ги. Направо ги пръснахме. Ти имаш друг ноча по един за тебе си. Мхм. Абе, какво ма подаваш напред, е? Аре, колко още е? Бих ли барката? Да, бе, да. Гаста не умира с шарпи с едно меч. Как не, умират две, виждам как умират. Леко в път търгат се, това е чеф. Абе, как нали се гръс? Комбо умират, не стан чек. Аре, бе. Бе. Май трябва да ги целим с топките. Комбо ли трябва да ги убиме? Защото иначе не умират. Чакай сега. Ей го, с топката умира веднага. MLG, брат. MLG, така. Много добре направим мап обаче, признавам ги. Имам мляко, уидари, дали ги искаш уидарите? Вземи си 5 млека. Аз имам Resistance 3 и Fire Resistance 3, така че не мисля да не таковам. Ми, не знам какво мислиш. Бъде, Баби Яги са, човек. Баби Яги. Щом дават мляко, значи нещо ще ста. Съм ще има сега, човек. Те не умират, бе! Мръдъл, бих две. Я не знаят какво става бабите, човек. Пи мляко. Трябва мляко. В тези, че не съм закусвал и съм горен. Я, имаш ли регенерейшн на такова фаска? Да. Я в лена до нас. Я чакай, че съм на сърце. Оф, чакай. Намери почнен от бабата ли? Не бе, мляко. Ай, let's go. Ало, аз няма да се махна Regeneration, човек. Смисъл, това друго. Аре, бе, колко още е, човек? Ще има зомбайвс. Може да станем някъде тук, където няма да наудрат. Е, тук на това отгоре. Зомбайвс, че своя даймон брони ще има. Аз намерих място, където може да стана, човек. На две височина. Оу, свалиха ма. Като истинска дама. Кой е, Кимане? Кой е? Колко още нива, бе, човек? О, ето ги диаманти не са цели. Ти ще е последно, сигурно. Това 15-то ли? Това е 17, най-вероятно. Бе, тя се е бързе. Е-о.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Не мога да разбера, защото те ни правят толкова много демидж, а не толкова. Не знам, аз съм на 3 сърца и не са поня. Не знам какво ти кажа. Ева ти там по-ша. Без сърца съм, къде си? Че, ева нас съм. Идвам. Пускай. Тенче, бъди, против ми си. Кръка ми е потен, човек. Чак пък. Усещам капка. Се стича. Мазна. Бе, тя няма ли да умира, бе? Пот. Пот ни. Един не е умрял човек, само това ще кажа. Умря бе, аз съм убил двама трима. Умрят, ама много бавно. Ууу, искам храна, нямам храна, не мога тичам повече. Аз ще избягам назад да се наям. Рипи дипи. Умря ли? Не бе. Жив съм, на сърце и пълна съм, добре. Аре. Добре, колко ще е трудно следващото е? Аре, да дават удара, да си ходим. Тук е всичко живо. Тук май ще тара ночевалка обаче. Аз нямам ночевалка. С тия вилиджери. Ама, поезнаха чек. Едно сърце е живот. Аре бе, ето бей, сумри. На какво сте? На? Аз съм... От тук ги целя, защото съм много малко. Цели малко. Петя поцелях един път, човек. Чу се едно танк. Аре, че ще ми падне ефект. Имаш ли? Имам, изядох я. Аре, стига, колко пъти тия? Те са енчатнати вече, човек. До 20-то ниво са, това е 19, значи още на шума. Това е по-на просто тия. Добре, дошли в 50 минутния епизод на Dude in Heaven. Вау. Толкова забавно. Оле-ле, как ме размятат. Не, не са 50, зомбита ми са 10. Аз съм мъча стрив. Стреляй ги, бе. Не, аз с меча ги правя да криви щастливе. Само да не беше толкова жега, ще да е супер. Айде, умрете. Гледай, ти лут ли си, какви си тият зомбите? Аз с 3 съм мъча, човек. Аз 3 ги бия вече половин час. Опа, моите измряха. Те имат и нокбак на това. Моите измряха. Ги взема на къс пас, брат. Убият те. Браво, бе. Размазахме ги. Къде ти е вилангер? Къв това вилангер е? Вие го неговата мама гадна виленска, бе. Да. Чопи. Чопим. О, апгрейди. О, най-накрая апгрейди, брат. Ще ме разправя. Чакай ти отгоре, ааа. Шарп на S3. Shit's about to go down. А, ние сме имали торчове. Закусани. What? Пилета. Бяха дали някаква... Ваа, това ще ме щупи от бой. Някакъв регенда бяха дали. Те имат, ааа, някакви... А, пилето, гледай какво е нацепено, пилето само. Да, бе. А, убих едно зомбенце. Зомбенце. Уй! Уй, човекът ме ударят, знаеш на колко земя мятат? Да, бе. Те имат нокбак. Аз го... Елана сам. Съм на сърце и половина. Елана сам, де. Еми, мъчи са. А те тук горе, мога да скача, де. Елана, смешко, бе. Не се регенваме, много странно, бе. Аре, умри, бе, малка хлебарка, въшка такъв. Бойнената мама, братле. Ако няма уидър, това ще е най-тъжното нещо на света. Нали? Аз съм 3 сърца, човек. И може ти, бе? Оле-ле, оле-ле, оле-ле. Бъйте, удрат с уидър, дай ти ги уидъри. Уидър скелет, той не са това. Оле-ле. Аз съм ги хъкнал на един камък. Аз умирам. Рип. О, пускай тук като мра. Кома е страх тога? Рип. Аре, умре. Ударите ауей, ще ви дам аз ударите ауей. Бой тяната мама. Трябваше да си запазим ябълките.
Да. Вааа. А те са много е. Що не си пиеш млякото? А? А какво мляко е? Тома съживява тако да. Бия главите си. Аз тема да умра. Не вар... Добре умирам. Какво каза? Не море, Дженло е! Каква е тази топ? Ти припада ли поне? Пошанка. Мен, лошо ми стана. Какво стана? Убити си от 21-я рунд. О, един умря! Yes, ве! Умря. Взеха да припадат най-накрая. Те са с Аура Хак, бе, човек. Знаеш де мудрат? Аура Хак. Хакери! Хакери, мръсни чойтери. Гадни. Аро, умри, бе. Нещастники. Ти умри, бе. Това най-вероятно вече е третия епизод, но да. Ако не сме ви казали чао за втория, да знаете. Чао и здравей. Чао и здравей. Сигурно е било при 10 рунда, между друг. Някъде на 6-ти рунд. Така го гледам аз седми. Опа. Надявам се все още да ви е интересна тази поредица. Някак смисъл аз. Размазвам това момче там. Размазват. Размазвача. The Destroyer. Е, дали края? Размазваме? Края на края ще. Дали е края? Дали? Дали? Я се качи някъде горе. Ето, което казах. Трябваше да си запазим тук, ще умрем. Много жестоко. Каре, бе. Ой, тук по тях, бе. Драко, няма ли не да си драко? Те се избиват сами между другото. Нека, нека, нека. Те се ретардят са. А те като ма фанат и аз не мога да мърдам. Ай, ау. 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 Така е най-малко трябва да лязко, защото... Ау. Порта ще ги забуде главата най-вероятно. Ау. Ау. Умряк. Ай, ай, ай. Аз умрях. Ко стана, бе? Влагна, яко. Кой? Ай, един е напълни живот, човек. Това е много тъпо, аз не мога да ги стигна дори. Ти само по един същ човек, защото те са хубави. Ама те като са три, като ме стреляват тимата наведнъж и аз не мога мръдна. Ама забиват земята. Не знам какво е стрелян за човек. Кой е на малко, кой е на много. Бъй, те взеха тута си ната, а това си капета. What? Как се очаква да ги избим тия? С ноч. О, един е на живот вече. Ауч. Доста е тук като план. Е, сега като влязат в форт фазата ще е по-лесно. Его доста за форт фаза. Кой по него? Оми, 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 худ, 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 худ. Ситуация! Негрото! Убих един! Браво! И умрях. Да, два на само. Final round 22-я стане друг. Аз умрях. Бани, удари. Знаеш на кога помня това? На кое? Първи сезон пакта. Да, бе. Когато дихме драка на 5 удара. Ага. Беше много я. Голяма грешка, бе. А, то се е в форпата. Сипвай, сипвай, сипвай. Живота, аре, би го е. Браво е. Умря ли го? Падната са май с форпата. Абе, един умря, бе. А, умря ли? Само един остава. Лезо е. Ау. Опа, опа. Тръгна сюда. Давай. Разкажи ме гръцата. Фъгълчета, фъгълчета. А така, фъгълът тъпи уидари. Ооо! Паднах от високо. Взех си Nether Star, човек. Бра, аз не взех нищо. А, там нещо се отвори. Остана. Остана изведнъж. Не бе смисъл, бихме ги, бе. Пилета. What? Пускай... Кой е финалното... Финалното ниво? Има още едно. Да, има още едно. На final... Good job.
От то ни даде по едно на всеки. Да, бе, да, бе. Нормално е. Отчитална награда имаш, не, двечки. А, така. Това е Браун. Браун е тук. Браун Кауър, как няма... То попише в чата, а то спиян ли? Кво стана? Не знам, няма от кафе в чат в Майнкрафт. Дали това пони е нов едно? Ооо, финала! This is the final challenge, you know exactly what to do in this challenge. I don't need to say anything, just go through the door and follow the signs. Remember the player that survives must press the button in the arena to win it. On the site about the arena, most of you say that the arena is the previous system was bad. We checked the top of the key. Специална била арената. С една дума ще свършим или 9 на 2 или 8 на 3. Успех, моето момче! Беше ми приятно да играе този матч с тебе. Нека по-добре да спечели. В смисъл аз. И с тия зомбита. И какво? Батко ти ноча тук с Трент и Хонър. What? Ready? Да, бе, вътре съм. Луми, бе! На кой го спомна това? Те идват след тебе. Е, да е по-интересно, бе. Рипчочо, брат. Е, много скача то коне. Аз има чу, че се бия по собствения коне, моля го даря? Не. Добре. Ей, що скочих от него? А, така. Налагам те с това, човек. С лъка. И пичения дуел от третия епизод, кажа. А, не оцеля, а че не мото оцеля. А че не мото оцеля, Коста? Така. А, така. Добре, добре, добре. Къде е мишка, бре, умре, не! Аз не се има тъпче! Ало, някак се това тъпи! Как му отсвяваш така? Е, то сме убит крипъра, не честно! Фак! Ти умри, па! Ани, сто чапали ли сте двамата? Не знам. Аз не знам... Ти, брат, ще гръми, ще гръми, ще гръми! Аре, бе, колко кръв имаш, бе? Колко имаш? Не знам. Ай, умри, бе! Ти умри. Аш колко стрели имаш главата, човек? Дърми, мисля, че имаш по-малко. Остава! Ах, зомбито ми си... Абе, зомбито ми прави повече демидж, отколкото ти! Защо скелетите бият само мене? Не че... Никъде. Абе... Ай, спреса! Абе, ето... Ще ма биш, а, искаш паркур? Ето, ето ти паркур! Аш! На колко си е лут? Аз те виждам на колко си е. И аз не виждам. Тя... Ретард нищо не правят. Абе той... Пали мастерът толкова много, бе. Абе... Не мога си продължим така до утре. Какво аз съм на пови сърце, бе? И как си на пови сърце? Аз ти пръснах тиквот. Колко си е? Ай, виж, аз как ти казах? Аз съм на фул, как какво да ти казах? Ай, как си на фул? Е, на фул съм на... Е, това не е възможно, аз също бих мегано. Не знам. Разбирам, това е... А, кой има тука, бе? Ти си обрал нещо, бе? Не съм обрал нещо, бе. Не, края, не края, ще не мога да е в гръб. Скелета ти сипва. Абе, стига, бе! Не, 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 живейте так! Живейте! Аз не знам как те не умираш, трябваше да си мъртъв пред 5 как часа. Как не умираш? И аз те удрям мега много пъти. Не мислиш, че не те удрям? Не, но... Не, не, на колко живот си е? На фул съм.
А това нещо не е честно, човек. Аз тъбия супер много и не ти вземам, ти ма биш и ми вземаш. Не знам. Остава. Ай, скъде там бутона, ай, си вземеш още една точка. Кой е бутона? Е, там намери го. Епичен файт. И даже и публика имахме горе. Не знам, ти нещо читна пак. Не съм. Айде, служи се последното блокче, да видим кой е победителя на мапа. Просто си малко слаб. High five, бро, беше мега як мап, by the way. Малко тъпих, няма значение, press to turn off the fireworks. Ако ви харесал хора, слушайте лайк бутон, споделете с приятели и тем подобни, кажи го и че. Какво е да кажа, бе? Ще те размажа. И до следващия път. И ляхо. Ахой. Алло, хако? Нищо, ахой. Ахой.